да разкажа на публиката, че полиграфа на практика е едно устройство, което измерва стреса и реакцията на организма на най-различни стимуланти. Тоест, стимул може да бъде въпрос, може да бъде снимка, която наблюдавате. Затова, започвайки теста, аз ще ви задам няколко въпроса и да видим как вашето ниво на стрес ще се промени и на практика да видим основите на полиграфа и как той функционира. Значи, тук на екрана можем да видим всъщност пулс, можем да видим, след малко ще се появи отдолу стрес нивото, като също виждаме честота на сърдечен ритъм и други параметри. Какво ще ме питате? Само ще чакате да наместя. Значи, самия полиграфски тест работи само единствено когато човек осъзнава конкретно деяние или конкретно престъпление и знае, че отговорността от него е, колкото е по-голямо наказанието на практика, толкова по-голям е шанса ние да го хванем на детектора на лъжата. Значи, в случая това, което можем да направим като експеримент, е да ви задам някой стресиращ въпрос и да видим как вашето стрес ниво ще се увеличи. Има въпроси, които после ще обясня защо ще ги задам. Точно два въпроса ще ги задам. Първият въпрос ще бъде: вие отговорен човек ли сте? Да. Значи това е въпрос на истината, както много често се нарича в нашата практика, тъй като всеки човек, дори да се смята за отговорен, той по някакъв начин, ето тук имахме пик на графиката. Има някои съмнения, така? Всеки има съмнения и се чувства гузен за конкретно деяние, което през живота си е бил по-малко отговорен. И друг въпрос ще задам. Вие миете ли си зъбите всяка сутрин? Мия ги. Това също е въпрос на истината. Вижте тук нивото как се покачва. Тъй като всеки човек поне една сутрин през живота си е забравил да си измие зъбите. Особено ако работи в сутрешен блок. Разбира се, да. Ето, показах ми, зададах въпроса. И му се налага да тръгва някой път изненадващо бързо, ако е закъснял и не си е чул алармата. Тоест, на практика исках да покажа, че полиграфа измерва стрес нивото. Това, разбира се, не трябва да се смята, че ако човек е много стресиран, но не е виновен за конкретно деяние, ние ще го изкараме виновен. Добре, какви са неговите приложения? Хрумва ми, има ли компании, които прибягват до вашите услуги, за да проверят почтеността на своите служители? Абсолютно да. Значи, най-добре работи полиграфът, когато има конкретно извършено деяние. Мога ли вече да махнем? Да, разбира се. Ако става дума за използването на полиграф при приемане на работа, примерно, т.е. при кандидатстване на работа, билото на държавни служители, както е законопроекта в Русия, то полиграфа би послужил, но не би дал много конкретни резултати, по мое мнение, тъй като там нямаме конкретно извършено деяние и нямаме конкретно наказание за него. Ако въпросът е: приемали ли сте подкуп? Ако това е конкретният въпрос, то полиграфа ще свърши работа. Ще свърши работа. Да. Ето, бихте могли да помислите и за нещо подобно, може би в някои от звената, най-критичните звена. Аз пак ви казах, че това, по наше виждане, е способ, който би трябвало да се прилага в службите и не по такъв начин с държавната администрация. Прилага ли се, между другото, в службите, в ДАНС? Смятам, че се прилага в случай, когато трябва да се разкрие престъпление, така както господина каза, не е профилактично. Това, което в България до сега е правено, тези психометрични тестове, за които ви говоря и които ние препоръчваме, са правени в митницата. Там имаше уволнени служители. Те също бяха възстановени на работа поради обстоятелството, че законодателно, нормативно този въпрос не е уреден. Не е доказателство пред съда, както стоят нещата и с детектора на лъжата. И вие какво всъщност предлагате? Да се промени закона? Ние предлагаме много сериозно да се помисли по един текст от Наказателния кодекс, който всъщност се дебатира в последните 10 години. Това е така наречената провокация към подкуп, член 307. Който е наказуем. Провокацията за подкуп е наказуема, което всъщност изключително много препятства реалната борба с корупцията. Съгласете се, че подкупът не е деяние, което се извършва манифестирано на площада, то се извършва на 4 очи и за целите на наказателното преследване и разкриване би трябвало специалните служби да могат да се служат с такова специално разузнавателно средство. Между другото, ние имаме близка уредба с агент под прикритие,
който би могъл всъщност да бъде разгледан и като човек, който може да извърши такава провокация, така че тази теоретична част трябва да се доразвие. Разбира се, трябва да има промяна в наказателния кодекс. Провокацията към подкуп в много държави е декриминализирана, а тогава, когато тя е ползвана, има държави, които приемат, че трябва да има смягчаваща отговорността обстоятелства, но разкрита чрез провокация на престъпна деятелност се наказва. Въпреки че полифизиологичните изследвания не могат да се използват за пред съда в България и въпреки че на практика резултата не може дори да бъде повод за уволнение на дори частна фирма или държавен служител, много често в практиката ние успяваме да постигнем, тъй като реалният тест се записва с видео, реалният тест има много повече сензори, които се изследват. И когато виждаме, че конкретно лице лъже за престъпление, много често успяваме в крайна сметка да получим дори и признанията му, когато ние, грубо казано, притиснем. Тоест, макар да не е доказателство, може да се използва като вид натиск върху съответния човек. Много благодаря и на двама ви. Ще говорим много за борбата с корупцията в следващите седмици и месеци, тъй като законът очакваме да бъде факт, но ето, че практиката е дори по-важна, когато става дума за спазване на тези етични практики. Благодаря на Елеонора Николова и Виктор Дончев, мои гости в студиото.